Ражда се дете в семейство на лесбийки. Едната пита другата какво е, момче или момиче. Майката намръщено отговаря, като порасне само ще реши. Аз мисля, че за изневяра това вече. О, аз не яжа. Точно кажеш за пътя. Ема, що няма нищо, какво снима тук? Има панталон, Ти си глада като мишница, ние навътре навън. Мотоциклетист се блъска в дебел човек. Дебелият човек, защо просто не ме заобиколи? Мотоциклетиста, страховата, че няма да стига на небия. А ти имаш някакъв тарикат в коланата, какво? Това ми е за колана. Това бати пандишчински, а не към така. О, мой пандишчински. Ключа на сапан за стягане на багаж върху камион. Колко на сапан. Не съм знал, че имаш гръзка тема на тези панталони. Чакай толкова, нали? О, е на панталона, бе. Носят панталони. Това откъде служа? Това ми прилича на униформа на немски катаджия. Заспава вече зимен сън, а хуя му останал бъл. Полиция, това верно ли е такова? Аз задикавам, Това а... е полицейско. Заспава мечо зимен сън, а хуя му останал вън. Случайно минала пчела, навярно замеде дошла. Съзрява мечовия хуй и каза червена роза ще е туй. Това не е интересно, Насочи си и колата и бодна мечо по тъшата. Стана мечо и изрева, ах дева твоята майца. Трябваше като се вличах него. Добре, трябваше го, що си го буди с това полицей отзад, трябваше да оставиш. Така го купих. И аз се чудим дали да не го с черно. Да, имаш такова... Ама... Много щеха да те такова от манафите. Ще имаш да викаш ти педараси. Стига ме снима, бе! А това се намери такова базо ти е обектива, бе, да го. Но той е приятел.